Дамскихор Ангира с диригент Александър Пепегер ще изпълни молитва. Текст Вакул Штолев, музика Александър Пепегер. Водителството. Национален път и доблест. 1 ноември. Празник на българската свяст. Водителите. Въплъщение на духовна мисия. Така и в трагичния и величав устрем на българската нация към самосътворяване светят като пътепоказатели няколко десетки образи на първоучители, предтечи и апостоли. И сред хилядите безимени мъже и жени, минали по този кръстен път, има мнозина равни, може би по чистота и обреченост с най-големите, но чието съществувания ние тепърва ще трябва да откриваме с една малко горчива радост. О, будители народни, цял низ светли имена, чисти, сияйни, благородни, вие сте нашите знамена, нам за вечни времена. Горди сме с история слава, горди сред славянски род. С Кирил и Методий плавна, плавък светъл на възход, с писмена към нов живот. Ботев, Левски, великани, с тях и сонди и цибещет, със смъртта си по Балкани, род прославяха с чест. Нек прибъдат слава и чест, чест и слава, вечна слава, вам, будители народни, вашата памет вдъхновява към дела за светли дни. Слово за водителството, национален път и доблест ще чуем от доцент доктор Иван Бачаров. Нашият лектор е ръководител лаборатория по лазерна физика и приложения към физически факултет на Софийския университет Свети Климент Охридски. Дами и господа, представители на Бургаска област, първо не мога да не изразя благодарността си за това, че бургаската общественост, както и цяла България, е за пореден път решава да даде своята преклонност към един уникален празник. Празник, който не е толкова особен
като вече внушение на нашата бъдност, колкото с уникалността си, че носи чисто български характеристики. Празник, който не е събрал тука, който ни поставя един основен въпрос. Защо и как България от съществуването си до днес носи нещо, което е различава от всички други? Не е въпроса в противопоставени, не е въпроса в войствен национализъм като отрицание на едни или други народи, а въпрос на преценка и на историческа предназначеност. И всъщност, преди да започне краткото си слово, за което минахме доста километри, но тогава усетихме как тази земя, като една човешка длан, всъщност е носила съкровищницата на вековете. И всъщност тази съкровищница, аз бих искал с едноминутно мълчание, преди да започнем, да изразим нашия преклон пред някои от образите, които носят една идея на хилядите, мнозинството представители на българския род, на будителството. Ще ви помоля за минута мълчание. Всеки да спомене тези, които носят тази характеристика. Всички, защото като погледнем тези представители, не които носят повече характеристики, отколкото лична биография. Биографията, така или иначе, роден, живял, отишъл си, тя носи известна ограниченост в битейността, но има нещо друго, което остава, и това са характеристиките. И точно тези образи тук от основателя на българската държава, преминавайки през всички останали, те носят нещо, което никога не може да бъде забравено, нещо, което е елемент не само на гордост, но то е и гръд от това, което ние наричаме България. Защото будителството е характеристика, която е уникална. Всички народи са имали свои славни времена. Всички народи. Няма народ, който да няма в своята история времена, епохи, водачи, синове, които да не се осъществили над могата, над обстоятелствата, и които са елемент на гордост. Защото развитието и еволюционната потреба на тази планета не е лишила никого от щедрост. Но щедростта е неизмерна, но поносимостта е характеристика. И когато аз си задавах този въпрос, какво е особеното на будителството? Защо само нашия народ е оставил идеята за будителството? Първото нещо е, което е много важно за нас, е, че събуденият човек сам ходи. И не случайно темата ни е
будителството като идея за национална доблест и път. Защото няма нищо по-съкровено, по-важно за всеки човек да получи път. Защото нашата родина, нашите, бих казал, хората, които са поселниците на тази земя, те са носили нещо, което ние можем да наричем елемента на тайната вечер. Там, когато Христос е измил краката на учениците си, дошлете поселниците на тази земя, не се лишени от правото да бъдат умити да ходят път. И затова водачите в една или друга форма през столетията, хилядолетията винаги са давали път. И този път започва от там, когато Аспарух взима съответно отделя от снопа, от това, което завета на баща си, за да осъществи една Дунавска България. Значи, забележете, проблема не е в това, че Дунавска България е в противоположност или в, като на останалата, напротив. Тук имаме една идея за земя, за воля, за осъществяване, което е свързано с предназначение. И не е проблем на историческите факти, дали ахиловите мермедонци са били прабългари. Не е проблем да доказваме, че най-големите постижения на Енхатон в Египет са, имат общо с българския монотеизъм. Тук основната идея, че идването или връщането е осъществяване на една идея. Идея, която дава път не само на поселниците на тази земя, но това е идея, която дава път на цялата планета. Ще кажете, абе, не е ли малко пресилено? Не е ли малко в противопоставяне на някой друг? Не. Една от важните характеристики на народа е от неговото основаване, затова основателя Аспарух, много исторически данни говорят, че българите имат своята битейност като народ и държава преди 681. И в това няма нищо лошо, нито странно. Но идеята, с която Аспарух поставя, дали е поредно утвърждаване на българщината, важното е, че той отваря, дава път на поколенията. И неговия син после ще бъде свещен и светец за цяла Европа. Защото ако не беше Тервел, Европа нямаше да я има. Но пак възниква въпроса, какво от това? Защо е всичко това? Тоест, когато аз започнах, тъй като се спомена, че основната ми дейност се занимавам в областта на светлината. Светлината има една характеристика, че тя познава, служи за познаване на света и за промяна на света. Светлината е обект, който не може да спре. Светлината съществува в динамика. Ето нашия Аспарух с динамиката на коня. Той идва и основава една държава. Идеята за територия, която е създадена в градта на Византия. Византия, мили сънародници, е нещо изключително. Византия тогава се е наричала не Византия,
а се е наричала Римска империя. Римската империя, която по мощ и по култура е надскочила всичко останало. Римската империя, която е създала идея за мировост, за надограничение на съответното пространство, т.е. за планетна цялост. Не случайно и на базата на Римската империя тържествува една от най-успешните религии в християнството. Тоест, нашия спорух в града на Византия, той утвърждава нещо, което остава със столетия. Някой ще каже, къде е Византия? Няма. Значи, виждате ли, Римската империя няма. Тези, които искаха да бъдат наследници на Римската империя и си откраднаха двата орела, в момента знаете какво се случва. Тоест, разбирате ли, едно е, всеки иска да получи почитание. Всеки иска, търси признание. Но почитанието е духовна йерархия. Значи, ти можеш да си сложиш титли, можеш да си сложиш всякакви украшения, но почета, това е елемент на духовната йерархия. И затова не е важно колко си голям като пространство, както в момента се хвалят наследниците на Руската империя. А важно е кой носи онова белега на духовната йерархия, за който хората са без смущение могат да направят коленопоклонение. И именно тази идея, за която започнах, е идеята, която ни връща към нещо, което показва, че будителството като характеристика на България не може да бъде търсено само в епохата на национално-освободителното ни движение. Будителството е нещо уникално, което сами ще се убедите. Всеки от вас, ако почне да го търси, той ще разбере, че то не е атрибут на един или двама, не е атрибут на водачите на народа ни. То е характеристика на милионите българи. Будителството е нещо, което не случайно не съществува никъде другаде, както не съществува и Златен век като институция. Народите са имали прогреси, народите са имали посветености, народите са имали развитие, разцвет на културата си, но никой е нямал институцията Златен век. Значи, институцията Златен век е създадена от онзи, който е наследник, беше подготвен или е бил подготвен за наследник и водител на църковните дела от баща му. Баща му, Борис I, покръстителя. Някои ще кажат, голяма част от българите са били кръстени и преди това. Вярно е. Но Борис I не само е направил не само неща, които го извеждат като челна фигура в цяла Европа. Той създава това, за което и ние сме се събрали да почетем. Той създава това, че българската църква тогава става равноапостолска. А апостолската църква, това е нещо, което има отговорността и предназначението да кръщава, да разпространява християнството, а не да изповед, само да се ограничи в изповед. Следователно, покръстителят носи характеристиката на нещо, което по-късно нашите брати от Киевска Рус с благодарност ще поемат и по-късно
Както вие знаете, църковно-славянския, руския църковно-славянен старобългарски език. Значи, забележете, българската държава в лицето на своите прозорливи за времето водачи, тя е решила да даде път. Път на кого? Не само на своите поданици, път на света. Защото това, което извършват нашите предшественици, това е нещо уникално. Те създават това, което всички сега се гордеят с университети. Западна Европа е нямала университет преди Болония. А Западна Европа, а в Източна Европа ние имаме две школи. Забележете. И не случайно в онези времена и в наши времена, когато трябваше да бъде почетен паметта на свети Климент Охридски, бойните знамена се свеждат и един народ усолява със сълзите си в Солонското езеро. Забележете, това е един народ, той никога не е бил делен. И точно това е признанието пред онзи феномен, който е будителството. Будителството не е хуманитарна мисия. Будителството не е идея за благородност. Будителството не е и идея за въстанничество. Будителството е нещо друго. И най-трагичното е, когато в съвременното ни общество започнат да се раздават награди на будителите, които оскърбява идеята, която е държала този народ жив. Идеята, защото будителството е идея за път, а път не се дава само с филия хляб. Нито с това, което се нарича да направим малко добро. Малкото е винаги има ограничение. Затова, когато дадеш път на някой, той сам ходи. И затова тези хора 1922 година, нашите предци са конституирали този празник. Празник на народните будители. И точно това е признанието, което е нещо, което е вложено в града, в характеристиката, в психологията на българина. И ние не можем да ни включим в будителството Златния век. Ние не можем да ни включим в будителството всичко това, което е идея за национална съвест, национална доблест. Защото какво е националната доблест? Това е осмислена идея за жертва. Може да ви звучи странно, но малко хора, независимо от своето положение, своето място, но носейки характеристика българи, никой никога не се е притеснявал да даде всичко, за да изучи децата си. Никой никога не се е стеснявал да дари всичко, за да има просперитет. Значи не случайно, вижте, човек може да види всякакви особености. Народът ни никога не е носил, поради тази будителска характеристика, той не е носил бремето на отмъщението в себе си. Той не е носил бремето да отвръща, да помни лошото. И това не е случайно. Когато Васил Априлов дарява всичко и прави една от първите класически училища за времето си, Априловската гимназия, не е било позорно, че преди това се гърчее.
не му е попречило, и защото той и преди него е имало образи, образа на Хаджи Генчо Стоягата. Значи, забележете колко е всеобхватна идеята за будителството. Да достигнем до там, че всички признатия ни, онзи етонски монах с перото, без смут да напише история на народа. Значи, забележете, когато Търнов пада, България е преминала през много огньове, но будността не е лишена от будност в епохите. Не случайно, ето един феномен на будителството. Когато братя асеновци решават да освободят народа от почти 200 вековната византийска власт, се случва чудо. Значи, това дали е мит или не, но въображението на българина не е лишило от правото свети Димитър. Мисля, че вчера или онзи ден беше неговия ден. Свети Димитър Солонски дошъл в Търново, избяга от Солон. Дошъл в Търново, защото на същия ден те издигат правото на битейност на този народ в Търново. И една година, точно на същия ден, и както е написал византийския хроник, българите с дух и воля направиха така, че да не можем да ги победим, и освободиха своята страна. Аз перефразирам, но това е факт. Тоест, ето го елемента. Аз затова казах, че не можем да лишим от будителство съзнанието на този народ. И не можем да го унижим, като предадем на будителството хуманитарни цели. Будителството е нещо много по-обхватно и от съвсем друга иерархия. То носи белега, който, когато говорим тук в самото слово, че е елемент на национална доблест, трябва да разберем, че става дума за осмислена и приета жертва. Ще кажете, да, де, но това присъства навсякъде. Да, но Райна княгиня има и Жана д'Арк. Но Райна княгиня прави нещо, което е уникално. Както се казва, българките, вместо да раждат, те отиват и шият знамена. Знамена, на които пише свобода или смърт. Значи, това не е стремеж за смяна на власт, не е стремеж на въстанничество. Свобода или смърт е нещо, което преминава в други измерения. Измерения, които ние ще срещнем в този, който наистина в утробата на поробена България се крият много тайни. Тайната, че онзи монах Игнатий, който казали, че се бил размонашил. Той се размонашил, но не с идеята, че Христос му е чуш. Той се размонашва, защото той, събудения в него дух, разбира, че трябва да служи на нещо, което включва и Христовото дело. И на Велик ден си срязва косите. Размонашва се на Велик ден. Значи този белег, както и на Велик ден, мили господа и дами,
българите са прокламирали и са направили независима църква на Велик ден. Тези два белега показват тази идея, за която ви говоря, че будителството е национална идея за път. Значи, баба Тонка, като роди децата си, ги води на опело. Задавали сте си въпроса, една майка кога може да заведе рожбите си на опело? Кога Райна княгиня мисто да ражда деца, прави знамена, на които пише свобода или смърт? Значи, има някаква тайна заложена в културата ни. Защото, както казах, това не е случайно. Идеята за свобода е нещо изключително важно не само за народа ни, но за цялата човешка общност. Защото само истината може да направи хората свободни. И затова будителството е събудена национална съвест за свобода и култура. Защото събудената национална съвест за свобода и култура е нещо, което показано във всички тези столетия. Значи меч и перо. Забележете, с меч и с перо. Мечът не като символ на насилието, защото българина се е клел пред свещения меч. Когато императора му казва, подпиши се в договора, той казва, аз се заклех пред свещения меч. Моята дума пред свещения меч е по-значима от подписа, който после гърците спокойно могат да забравят и трябваше Иван Асен II да го забие на копие. Значи, идеята за меч и перо има други символи. Символът, че това наистина е събудена национална съвест за свобода и култура. Защото ако не беше така, българският цар Симеон нямаше в периоди на разруха, на войни, цяла Северна България е била опожарена. Но той не се поколеба да създаде двете огромни школи. Школи, които създадаха кирилицата. Школи, към които после дойде и третата. Това не са школи, където е правено четмо само на християнските книги. Българите са чели Езоп, 9 век. Така че искам да кажа, че това не е противопоставяне. Не е въпрос на да усетим идеята на личното себелюбие от величието на миналото. Не. Това е въпрос на преценка, пред характеристика, която ние трябва да почетем. И това е идеята за будителството. Тоест, будителството е характеристика, която не лишава никой от нашия народ от будност. И затова мога, тъй като тук имаше молитвата, беше един от най-добрите теолози, господин Толев, който е уникален в своите прозрения. Той казва, да бъдеш буден, когато измамен светът заспива. Да бъдеш смел, когато овластен страхът трунува. Да бъдеш силен, когато невежеството се надсмива и да простиш, забележете, и да простиш, когато враг на твоя бряг гостува. Тогава непобедима ще бъде твоята ръка. И път надежден степ ще ходи хорската съдба.
Ето това е едно предназначение. Това е една тайна, сгушена в тези стихове, защото тайната или набудителството е нещо, което не е въпрос само на признание, а е въпрос на това, което хората наричат таинство. Таинство, което трансформира енергиите, независимо от това дали ги почитаме, дали ги признаваме и дали ги анализираме. Те са вложени в нашата психология. И тази психология е помогнала през столетията България, въпреки многото бури, да остане. Защото никога не е било лесно. Будителят, който носи характеристиката на будителството, както казахме, това е универсална характеристика на българския род, вложена от основаването на България. Но Паисий, вижте, той казва: о, неразумни юроде, но това не го е казал, мили господа и дами, на българите. Той го е казал на един българин, който се казва Василий Българиус, т.е. Василий Българина. Евгений, извинявайте за грешките. Евгений Българин. Евгений Българин е национален българин, национален герой на Гърция. Защото не е проблема, това е един от най-образованите хора, но той стремежа си за лично величие достига до това, че създава на Руската империя идеята за присъственост на Балканите и оттам по-късно, като библиотекар на Екатерина Велика, внушава и идеята за Гърция. Както знаете, името Гърция, гърците го дължат не на някой друг, на Евгений Българин. Защото когато Гърция е основана, никой не се е сещал, че има име Гърция. Сега за нас е естествено, но тогава е имало Византия, преди това е имало Римска империя и те са били ромеи. Евгений, с прозрението си, за да създаде от нищото нещо, той всъщност внушава и дава това име. Така че тази борба между двата монаха, Евгений Българина е спорил с Волтер. Той е носил всичките белези на това, което ние наричаме университетско образование. Но Паисий носи идеята на будителя. И Паисий, както виждате, прави нещо гениално. Той ни навръща в миналото. Никой да не си мисли, че сега тук е дошъл един човек от София и той не говори за миналото, а не вижда настоящето. Не е така. Когато Паисий е говорил за миналото, историята му е била пълна с грешки. Фактологично. И той 100% за повечето е знаел. Или поне не е бил сигурен. Това, което е важно, е, че той създава идея не да се върнем в миналото. Когато е казал има ли сте, той гледа към бъдещето. Тоест, идеята на Паисиевата история, идеята на Паисиевото дело, идеята на възраждането е поглед към бъдещето, а не към миналото. Идеята е чрез спомен за минало да й отвоюваш бъдеще. Никой не го е интересувал какво точно е ставало. Това, което е важно, е, че вие сте поселници на тази земя и вие имате правото да бъдете свободни, да стигнете до истината и да осъществите вашето предназначение като народ. Това е идеята на възраждането. И затова, ако някой съкращава политическа партия или движение възраждане, той или не познава българската история, или не е разбрал
Възраждането. Защото възраждането не е спомен. Възраждането не е лишаване от настояще и бъдеще. Не е преклонение пред миналото, а е зов за утвърждаване идеите на бъдещето. И точно затова българското възраждане няма белега на ренесанс. Защото ренесанса е, когато един човек се чувства обиден, покрусен, той минава в реформация. Той се чувства унизен, омърсен от това, което се случва. Защото вие много добре знаете, че са продавали индулгенции, какво ли друго не се е случвало. Но и тогава, за да избягат от настоящето, те се връщат в миналото. Значи, независимо от пороба на България, говоря България, без държавни граници, но с народ, който никога не е загубил своята усетност, тогава, още тогава е нямало нужда, защото никой не е бил в потреба да търси, омерзен от настоящето си, да търси спасение в гръцки и други ценности. Тоест, ето тези очевидни неща, така или иначе, те водят само до едно, до това, което казах в самото начало. Те, ако ни дадат друго, то поне трябва да ни дадат опорност в пътя, който ходим. И наистина, когато сме се събрали и всеки от вас да донесе част от свещиците, от този пламък на будителството, който е запален още от създаването на България и е разгорен като факел от Паисий и неговите посредници, и после както образа на Левски. Вижте, ако ние събереме костите на всички паднали за свободата на този народ, значи учител много добре казваше, това ще стане по-голямо от Стара планина. Значи жертвеността е била безгранична. Жертвеността. А тази жертвеност става, когато човек има усетена обреченост. Само обреченият човек може да шие тези знамена. И само хора, които носят будността, могат да създадат и такива митове. Защото метът, създаден във Второто българско царство от запалената главня, която била оставена, огаснала, и са казали, когато това дърво, тази главня, се появи дърво и цъфне, България ще бъде свободна. Значи, представете ли си каква идея е имало и кои хора с какви сълзи се е поливали, с какви радости и умиления се е обгръщали, така че да се появят хора като Раковски и Левски. Защото аз съм от това поколение, където в историята ни бяха написани неща, които не само не объркват, те ни създават усещане за исторически факти, които не са се случвали. Защото свободата на България не е плод на благоволението на друг християнски народ, и това всички трябва да го знаем. Не е проблем, че ние не сме благодарни за всеки чуж представител, оставил костите си тук. Но проблема е за историческата истина, защото ако беше такава 1928 и 29 година, когато капитан Петко Мамарчев води тогавашните българско опълчение и когато Османската империя капитулира и когато имаше тракийско възстание,
българите не бяха свободни. Значи те си оставиха костите. Те са братята християни, забравяха за християнството. И когато Турция капитулира, те им казаха, щом искате свобода, сядайте долу, защото обръщаме топовете. И това са исторически факти. И ако някой ви отговори, кажете и на мен неговия отговор, защото аз продължавам да го търся. Ето това е голямата измама. Ако някой е искал да ме освободи, да беше го направил 28 и 27 година. Нямаше нужда да губим историческата си ценност като библиотеката, скрита от патриарх Евтимий и разрушена по едно от земетресенията. Така че не е проблема на фактите. Това, което е важно в случая, е, че свободата на България е извършена от тези синове, родени тук, носещи бъдността, и онзи, който каза, ако България бъде освободена, ще отида да се боря за свободата на други народи. Това е универсално мислене. Значи Левски е непостижим не само като българска свята личност. Той носи в пазвата си онова, което може да го преравни само с пътя на един. Пътя, който каза, аз и отец едно сме. Ето това е Левски. Само тогава той вижда в свободата нещо, което дава основната идея. И не случайно той е знаел. И затова пуска и последните си грошове за това, което се нарича книжовно дружество. Те сега много се гордеят Българската академия, че Левски бил дал средства. Идеята обаче, която е вложил Левски, е точно тази, че само истината прави човека свободен. И борбата за истина е нещо, което нашата академия доста години трябваше да забрави. И е забравя. Но не забравя, че Левски е пуснал подкрепа. Така че искам да кажа, че будителството като феномен, будителството като национална съвест, будителството като национален път, това е наистина нещо, което е свещено за нашите, както бих казал, поселници на тази земя от столетия, така и на нашия народ в момента. И затова аз смятам, че никой от нас, събралите се за този празник, не трябва да се смущава, че е отделил час от времето си, за това, че е намерил според своето разбиране, според своето съзнание, нещо, което е стоплило сърцето му, което е запалило свещиците, която после може и ще стане факел. Защото има хора, които са носили факли из цялата ни страна. Защото идеята за способността да възкръснем от всяко обстоятелство, което е огробило страната ни, огробило е психологията, огробило е ежедневието ни, е била и винаги ще бъде. И няма нужда да ходим да плачем на стените на плача. Стените на плача почет, може да им оказват минали култури. Ще кажем защо. Не стремеш да обидим някой. Важното е в преценката, че ние търсим коя е причината, защо българската национална съвест носи благодата на това, което ние наричаме будителство. Защо? Аз смятам,
и всички други следствия, цялата тая историческа битейност, започвайки от създаване, утвърждаване и борба за бъдеще, според мен ние най-вероятно носим някаква неизбежна отговорност пред бъдещето. Отговорността не се изразява с икономическа мощ, не се изразява с способността, няма нужда обаче да се стремим към бедност, но отговорността се носи в това да променим психологията не само на себе си, не само на народа ни, но на цялата планета. Защото ако един човек живее с идеята на отмъщението, той никога няма да бъде съсътворител. Той няма да изпита идеята на свободата. Той вече е роб в собствените си вериги. Следователно, това, което често сме си казвали, че има нещо друго, което стои над това, над добродетелите. Затова започнах разговора с вас, че будителството не е хуманитарна мисия и не е идея за добродетелство. Кой е бил добър, как някой занесъл дърва на баба Пенка. Не, че баба Пенка няма нужда от дърва. Проблема е друг, че когато става дума за пътя на духа, той не може да лиши цялата общност от излива и благодатта си. Следователно, това, което винаги ни е водило и винаги ще ни води, е именно този пламък. И точно това е идеята, когато още в древността се казали, че мъдростта е повече от добродетели. Защото едно е човека да не сгреши, другото е човека да знае. Защото знаещият човек е повече от безгрешния. Следователно, не случайно, белега на българското будителство винаги ще бъде и ще си остане с меч и перо. Този меч и това перо, които може би носят елемента на минало, на богинята на мъдростта, която е излязла от главата на Зевс, въоръжена с меч и щит. Не е, че е войствена, а идеята е, че мъдростта като духовна концепция, като духовна вълна е много повече от всичко друго, което обслужва едни или други обстоятелства и елемент на градивност в това, което ние наричаме път на духа. Така че, мили сънародници, това, което искам да ви кажа, е една благодарност към това, че ви отделихте част от своето време. Всеки, когато е взел от кладата на българското будителство своята малка, така да се каже, свещичка, която занесе в собствения си дом, да я сподели с приятели, близки, той вече е извършил месианство, както се казва, в личния си път. Бъдете благословени и благодаря ви за това, че организирахте този празник на народното будителство. Будителите са личности, които работят и творят, за да е жив и прибъде българският дух. Гълноци на будители от нашето съвремя ще върши доктор Деника Мгуен, председател на читаващо настоятелство на Народно читаващи парк 1946 година, град Бургас. Димитър Николов, кмет на град Бургас. Това
Мария Ценова, заместник областен управител на град Бургас. Доцент доктор Иван Бачаров, физик, преподавател, откривател. Смятах, че будителството е атрибут и може да бъде на хилядите българи. Да. То не е. Значи, вижте, когато Христос е измил краката на апостолите, той не е казал пациентите си, че много неща не да ви кажа, но може да ги бъде. Но самият факт, че той не дава да ходят път, това е тяхното предназначение. Така че ние не можем да лишим правото на всеки да бъде будител. Но това, което исках да кажа е, че будителството е друга характеристика. Не е, нали, въпрос на социални помощи. Нали, моля ви се да не го обръщате. Тук идеята е за път. И ако някой направи път, затова кмета е длъжен да бъде будител. Защото кмета, ще ви кажа нещо много важно, аз съм пеносел, Турия се казва. В Турия има две особености. Едната е, има два върха. Два големи върха, има средна гора, т.е. не е като на Стара планина. И те си ги кръстили малък и голям висок. Значи те, малкият връх, не са го нарекли по-ниския. Малък и голям висок. Значи народът не е лишел от правото на величие малкия връх. Виждате каква сетивност е. Второто нещо, което разбрах е, че образованите хора може да играят някаква роля. Завършал университет, Харвард, Марвард, това сега, преди учил 5 езика, писа, ама кмета викат носи в пояса си това печата на селото. Разбирате ли? Идеята е, че отговорността пред събитията и пред селото носи кмета. Защото кмета трябва да реши пътища, трябва да реши неща, а писарят може да привежда и да пише. Така че искам да кажа, това са две различни категории. И затова кмета не може да ни бъде. Благодаря ви от сърце. Най-добре, се благодаря. Радостин Дамосков, педагог, скулптор, който ни ощастливи със своя шедьовър, паметник на най-големия благодетел и дарител град Бургас, Александър Георгиев Коджаков Анетра. Николай Василев, режисьор, създател на филм за Вакул Штори. Лориана Емануилидов, журналист, издател, автор. Русица Топалова, уредник в Етнографски музей Бургас. Румяна Кралева, актриса, театрален педагог, художествен ръководител на театрална школа Усмивка към Народно читалище парк 1966 година, град Бургас. Театрална студия Светулка към Народно читалище Светлина 1939 година, град Поморие. Десислава Лилова, ръководител на отдел Държавен архив Бургас.
Павлина Пенева, педагог, участник в проекти с деца в предучилищна възраст. Димко Димков, поет, писател, педагог. И административен директор на Академия Христо Ботев, град Вашингтон. Бойко Антонов е редностен пазител на българския дух в сърцето на Америка. Софтуерен инженер, работи в библиотеката на Конгреса на Съединените американски щати. Най-голямата библиотека в света е един от създателите на училище Христо Ботев във Вашингтон. Грамотата ще му бъде връчена лично от Румяна Калева, която ще представи със своите възпитаници Бургас и България на фестивал на детското творчество на 20 ноември 2022 година във Вашингтон. Как ще завърши с изпълнение на женски хор Ангира с диригент Александър Перпегер. Да бежиш, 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 да садаш, да бежиш, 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 да садаш, да